Към момента е планирано още от преди месец тази дата. Ние провеждаме и преди, и след избори. Когато проведем преди избори, въпросът, който ще ми зададете, може ли сте ми го задавали, защо преди избори, може би защото е преди избор. Но сега ме казвате след избори, защо изчакахте. Как? Сега с риск да бъда непрецизен, имотите са на земеделските имоти са на територията на Гурмазово. Реалната стойност, чакаме експертиза, ще излезе някъде около 8 милиона лева. Продаване се за 160 хиляди лева, може да си прецените. И отново за повода. Може да си прецените колко площадки, ако такива още може да се направят за 8 милиона лева. Искам да кажа следното. Вярвам изцяло на държавата и на всяка една институция, която ще извършва проверката. Моята молба е единствено максимално бързо да приключи всичко, да установи моята невинност и разбира се да се залавим за работа, защото изключително много работа ме чака в тази община. Да кажа и друго, един успешен кмет като мене, който за 4 години променя цяла община, опозицията като действие може да приложи единствено това. Но нямам притеснения. Провалена ли ви кампанията за есента? Надявам се, когато следствените органи си свършат работата, всичко това да се окаже едно излишно действие. Служителите на общината казват, че това е предизборна акция. Вярно ли е според вас? Чакай да.